Президентът на Македония връчи мандат на Зоран Заев за съставяне на правителство. Може ли обаче това да сложи край на политическата криза и напрежение? Това ще коментираме сега с политическият анализатор Борислав Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Здравейте. Президентът на Македония връчи мандата за съставяне на правителство. Ще успокои ли това ситуацията? Как виждате вие нещата в Македония? На този етап да, но като в бъдеще, като в процес, предстои да видим. От тук нататък цялата отговорност ще стои на раменете на Зоран Заев и СМ. Пречка за даване на мандат за съставане на правителството беше албанската платформа. Означава ли според вас сега това, че албанските партии са се отказали от радикалните си искания и избягната ли опасността от разделяне на Македония на етнически принципи? Пълен отказ не. Ще има едно времено оттегляне от тези искания. И в един бъдещ период от време, когато ще има по-удачна обстановка, те отново ще бъдат поставени на дневен ред. Очевидно, че това ще е една програма максимум, която ще седи пред албанските партии в бъдеще. Тоест, според вас, това е някакво временно затишие? Абсолютно временно затишие и отлагане на решаването на основните проблеми, които очевидно се поставяха с албанската платформа. В последните седмици имаше и много международни фактори, които оказаха натиск върху политическия елит в Македония. Смятате ли, че те бяха така решаващи за даването на мандата на Заев, защото знаем преди седмица той отказа да го даде? Ами, по-скоро не. Този натиск започна от първия ден след края на изборите и се засилиха след правителството. По-скоро виждам обаче едно осъсление или по-скоро даване на крачка назад на формациите, които бяха, така да кажа, сформираха новото мнозинство и те се отказаха от платформата. И това е след като вече започна да си говоря в последно време и да се показва включително от хора, свързани с ВМРО ДПМНЕ за нов формат за разрешаване на кризата и включване на процеса на Русия, което вече школа се ще промени ситуацията в цялата политическа криза, намират на решение. Както знаем, в Македония гарант на политически процес, който протича в последните две години, се дава САЩ и Европейския съюз, а Русия е за вода, но не е се намесила пряко в целия този процес. Смятате ли, че съставянето на правителството на Заев ще спомогне за това да се открият нови хоризонти пред членството на Македония в НАТО и Европейския съюз? Аз ги разгледам двата процеса отделно. В НАТО може да доведе до отключване на процеса, но в Европейския съюз не. Защото не виждам как и скоро време може да се намери решение с Гърция за името. Това от една страна и друга Европейския съюз. Се води в момента политика за забавяне на целия процес на присъединяване на западните страни, а не за съставяне отново. Няма как да се случи бързо и без проблемно присъединяване на страните от Западните Балкани в Европейски съюз, тъй като Европейски съюз и обществата в Западните Балкани не са готови за този процес. Какви са вашите очаквания от новото правителство и с какво трябва да се вземе най-напред, за да не се стига до такива ескалации на напрежението като 27 април, когато протестиращите нахлуха в сградата на парламента? Приобщаваме ли към целия процес на ВМРО ДПМНЕ? Това е изключително голяма важност. ВМРО ДПМНЕ е формацията все пак, която е първа политическа сила на изборите. Много е важно Зоран Заев да не тръгне по пътя на политически реваншизъм. Това ще доведе до ескалация на напрежение. Изключително е ВМРО ДПМНЕ да участва в работа на парламента и да не се стигне до бойкот на местните избори.